Един вратар. Един вратар. Само двама човека и тук ще издава. Име от тук. Ние имахме превъзходство един случайен гол и завърши матча 1-0 за тях. Имаше ли трудни положения? Имаше. 4 топки вънак. Обаче аз не се дадох. Просто всичките удари бяха отбивани от мене перфектно. Много добри. Защото втория матч ги би. Смятам, че бяхме на ниво, след като не допуснахме гол. Very good. The stürmer, I don't know in English, was a very good thing. Матч е много успорван, нали, на кръв се играе, 1 кило кръв. Играем за победа. Вашия коментар. Нашия коментар е, че просто сме с 2 души по-малко. Иначе щяхме да ги убием. Само с един нападател. Ама това е. Такъв е регламента. По-добре, както виждате, много сме добри, по-добри сигурно няма да има от нас. Надяваме се да се явим на финал. Играем за кило кръв и победихме. Нали? Имам брат футболист. Нищо не случи. Им ги е това вратара. Червените бяха превъзхождаха сините. Да ни отменят първия гол. Да, първия гол. Винаги съм се държал на нещо. Този път беше равен. Резултатът е 1-0 за нас, ама го писаха за тях, бе. Съдейството е супер. Вратаря може да остане. Да, вратаря нека остане. Ало, аз почина малко без говорите.